Добро утро, прекрасни хора! Отново поставяме началото на един вълшебен ден заедно и днес ще потърсим има ли пряк път между мястото, където се намираш сега и живота на мечтите ти. Между мястото, където вибрираш в момента и там, където искаш да стигнеш. Защото колкото и човек да е удовлетворен от мястото, където се намира, наистина желанието на всеки един човек е да градира мъничко повече и мъничко повече всичко онова, което прави в живота си. И така, има ли такъв пряк път? Има ли начин да направим пряка линия към всички онези неща, които наистина искаме да дойдат в живота ни? Всичко това, към което се стремим, е една огромна и безкрайна палитра от неща. Има хора, за които най-важното нещо в живота е да бъдат здрави. Има хора, които търсят съвършения партньор, съвършената комуникация с партньора. Хора, които искат да бъдат удовлетворени от работата си. Хора, които желаят да пътуват. Мечтите, желанията и стремленията на абсолютно всички хора са в съвършено различни аспекти. И има обаче едно общо нещо между тях. Има едно нещо, което обединява мечтите на всички хора, каквито и да са те. И това общо нещо е, че към каквото и да се стремиш, то е защото искаш да се почувстваш още по-добре. Към каквото и да се стремиш, то е защото когато това нещо дойде в живота ти, то ще те накара да бъдеш щастлив, да се почувстваш удовлетворен или с други думи да вибрираш във високочастотния регистър. Обаче ние знаем, че ако искаш в живота си да привлечеш нещо, което вибрира във високочастотния регистър, то ти самия не можеш да го привлечеш, когато излъчваш от теб негативна и нискочастотна енергия. Тоест, за да привлечеш нещо, което ще те накара да се почувстваш добре, ти трябва да излучиш точно такава като сила и частота вибрация. И в такъв случай въпросът остава следния. Има ли такава вибрация, има ли такава вибрационна частота, която да бъде онази пътека, онзи мост към всички онези неща, които аз искам в живота си? Да, аз харесвам това, което имам в живота си до момента, но искам още някакви неща, още някакви прекрасности, още някакви личностни качества, още някаква вътрешна еволюция, която да ме изведе още малко и още малко по-нагоре. Да, има такава вибрация, има такова излъчване и за нея говорят абсолютно всички големи учители в света, защото в тази вибрация, в тази енергия, в това излъчване, абсолютно всички големи учители са единодушни. И това е енергията на благоденствието, на благодарността. Спомни си за доктор Масаро Емото. И друг път сме си говорили с теб за него. Един изключителен японски доктор, който започва да замразява кристалчета вода, върху които е въздействал преди това с различни вибрации, с различна енергия. Някой от кристалчетата е въздействал с негативни думи, мисли, музика, въобще вибрации, други с абсолютно безразличие, на други пък с много-много позитивни неща. След което той замразява тези кристалчета вода и след това ги изследва под микроскоп. И знаеш ли, кое е кристалчето, което има най-хармонична решетка, след като то биде замразено и след това снимано под много силен микроскоп? Това е именно кристалчето на думичката благодарност, защото вибрацията на благодарността е най-силната и високочастотна вибрация. Само че някои хора възприемат благодарността повече като думичка, отколкото като чувство и преживяване. Много хора изричат думата благодаря доста пъти на ден, но
като енергия, като усещане, като вибрация, това нещо не минава през тях. То не извира от сърцевината, то не извира от вътрешността. Много важно е да събудиш тази вибрация. И винаги това, което аз съм си задавал като въпрос, е как да стане това. Защото за благодарността са изписани десетки книги. Безкрайно много научни трудове, изследвания. Безспорно всички големи автори и учители са абсолютно единодушни по тази тема. Безспорно това е една от малкото теми, по които всички големи учители са абсолютно единодушни. Благодарността прави чудеса в живота ти. Сигурно си прочел много книги, много статии, много студии по тази тема, но аз съм човек, който не се интересува толкова от теорията, макар че тя е безкрайно важна, защото тя е онзи фундамент, който подплатява практиката. Но аз винаги съм човек ориентиран към действието. Винаги съм човек ориентиран към практиката. Теорията е едната страна на нещата, но как да направим нещата реални? Как да събудим тази високочастотна вибрация на благодарността? Как да вземем този шорткът? Как да вземем този пряк път към онези наши мечти, към онези наши съкровени желания, към които искаме да се стремим? Онова, което от дългогодишната ми практика съм изследвала, е, че наистина, когато сме в алфа честота на мозъчните вълни, тогава се случват истински чудеса. И ти самия си го изследвал много пъти. И днес имам наистина да ти кажа нещо изключително. Създадох специална медитация за благодарността. Специална медитация, която стана като едно истинско съкровище в цялата огърлица и палитра от медитации, които съм създала. Те вече са доста. Това е 17-та. Във всички тези 17 практики ние обхванахме толкова много аспекти от живота си и толкова много неща постигнахме заедно в живота си, но тази като че ли е като едно истинско съкровище, което обединява вибрацията на всички други. Нарекла съм я чудото на благодарността в действие, защото да знаеш колко е високочастотна енергията на благодарността е едно. Да я практикуваш е съвсем друго. А да я практикуваш, когато си в алфа частота, когато си изравнен със себе си и когато способността да избликна тези емоции е безкрайно голяма, тогава това се превръща в един истински пряк мост към всички онези неща, за които все още купнееш в живота ти. Не бих се справила, ако в тази много специална практика не присъстваше едно изключително светло същество. Една световно известна изпълнителка. Нека ти разкажа как я срещнах. Това е една много интересна история, която аз дори не съм разказала на самата нея. Преди много години, когато аз бях студентка, живеех още в Пловдив и бях в тогавашната опера, тя се помещаваше в партийния дом, бях на един концерт, където за първи път я представих. Представиха я като бъдещо, наистина огромно влияние, като бъдеща звезда в областта на оперната музика. Нямаше да мога да създам и да избликне тази енергия на благодарността без специалното участие на световната оперна прима, прекрасното сопрано Александрина Пендачанска. Тогава, когато я видях в операта, тогава, когато бях на този концерт, когато я представиха като бъдеща звезда, като изключително даровито същество, аз, разбира се, си представих, че на сцената ще излезе. Тогава, в онези години, ние свързвахме оперните певци с една друга визия. Аз си представях нещо като Лучано Павароти, Монсерат Кабайе и изведнъж на сцената излезе едно нежно, феерично, светещо, красиво, крехко, деликатно същество,
което на всичкото отгоре, когато запя, цялата зала притихна. Изключителен талант, който имаме привилегията да... Искам да ти кажа, че Александрина направи нещо изключително, защото тя се впусна в нещо безкрайно неизвестно. Обаче се впусна с цялото си сърце, с целия си професионализъм и наистина създаде нещо възхитително. Без нейната подкрепа, тази практика нямаше да има толкова силно, мощно въздействие, така че наистина да произведе тази вибрация на благодарност. Безкрайно много се вълнувам, защото, както често споделям с теб, да създадеш медитация никак не е лесна работа. А да създадеш медитация, която истински работи и въздейства и събужда, това изисква изключителен професионализъм. Никак не е лесно да се направи музиката за медитация. Тя има дълбоко въздействие. Тя изважда от нас и докосва едни много тънки струни. Така че наистина се впуснахме в едно голямо предизвикателство, защото това само по себе си е мини революция във всичко това, което правим. И двете така бяхме много любопитни какъв ще е резултата. Безкрайно благодаря, Александрина, благодаря ти безкрайно за огромното сърце, с което се включи в този проект. Самата Александрина ми каза, че това е най-доброто, което сме правили до момента. Благодарна съм и наистина безкрайно съм благодарна на прекрасната Хилда Казасян, която ни свърза и която с нощи също ми писа, че това е най-добрата практика, която до момента съм правила. Наистина се получи нещо възхитително и наистина се чувствам безкрайно удовлетворена. Благодарна съм на целия екип, защото за този проект стои наистина един огромен екип от супер професионалисти. С всички тях си давахме сметка, че работим вече повече от 10 години. Всъщност първата медитация, която съм създала, е създадена преди 10 години. Леле, как минава времето. Благодаря на човека, който се грижи тези медитации да ги имаме по възможно най-бързия начин, дигитално. Знаеш, че ги има в CD Baby, в iTunes, мястото, откъдето можеш директно си ги изтеглиш. iTunes е за всички, които ползват iPhone, CD Baby е за всички останали. Благодаря ти, любими, за невероятната подкрепа, която ми оказваш и сега, и по принцип. Благодаря на моята дъщеричка, което е моето вдъхновение, защото тя е един от най-големите фенове на тези практики и наистина ме вдъхновява да правя нещата така, че и за нея да бъдат полезни. Благодаря на звукозаписното студио, където съм прекарала толкова много часове в звукозаписна работа. От тогава безкрайно много уважавам труда на всички музиканти и изпълнители, защото когато човек не е влизал в студио, не може да си представи колко много труд, колко много енергия, колко много мини детайлчета се изкосоряват, за да се случи един такъв проект. Благодарна съм на графичния дизайнер, който също работи много дълги години и който прави така, че всички неща да изглеждат наистина прекрасно. Благодаря на Евгения Войнова, момичето, което стои зад обложките на медитациите, които правим напоследък. Ето това е обложката на новата медитация. Разбира се, Женя ги рисува специално, но тя влага сърцето, цялото си умение и наистина създава едни изключителни така корици обложки, така че още когато погледнем тази обложка, тя да може вече да събуди в нас едно такова чувство. Сега ще ти покажа как изглежда самия диск, защото те буквално са топли-топли. Вчера след обед бях в Пловдив, за да ги взема оттам. И ето как изглежда новата обложка на диска. Ето го, наистина е много красив. Наистина в него има толкова много цветност и светлина. Така че... Зад един такъв проект наистина стои труда на много хора, защото аз съм човек, който
знае колко е важно такива практики, които въздействат толкова дълбоко, в такава дълбочина, многопластово и многослойно, те трябва да бъдат създадени изключително качествено. И наистина съм благодарна, че зад мен стоят толкова много хора, които ме подкрепят. Благодарна съм на моите родители, мамо, татко, благодаря ви за тоталната подкрепа. Благодарна съм на теб. Благодарна съм на всички хора в студията, защото вие сте моето вдъхновение да искам да правя така, че наистина нещата, които създавам, да стават все по-добри и все по-добри. И не на последно място искам да благодаря на Висшето си аз. Там, през където е канала за всички тези неща, там, през където преминават всички тези прекрасности, да, след това наистина минаваме през много-много труд с целия екип, за който вече споменах, но семенцето, зрънцето, нещата, там откъдето идват тези неща, наистина благодарна съм за всички онези моменти, в които аз притихвам в медитация. Казвала съм и друг път, споделяла съм ти, че всички тези практики идват при мен по време на медитация, тогава, когато аз самата съм се превърнала в канал. Те за това и са толкова прекрасни, те и за това толкова много работят, така че аз съм изпълнена с огромна благодарност. И сега ще ти кажа нещо много важно. Благодарността е точно по средата. Между това да бъдеш удовлетворен от мястото, където се намираш в момента, и онова, което искаш още да дойде в живота ти. Човек е важно да бъде едновременно и на двете места. Едновременно да бъде удовлетворен с това, което има към този момент. И в същото време да не спира да се стреми към това да се превръща в все по-добра своя версия и да превръща живота си в все по-добра, все по-добър, все по-добро творение свое. Защото ние сме творци на живота си. Защото ти си този, който твориш собствения си живот. И благодарността е точно по средата. Между това да бъдеш удовлетворен и това да поискаш още. Благодарността, това чувство, което буквално аз лично усещам като вкус, което буквално мога да усетя как кохае, защото тя има аромат. Когато истински почувстваш, когато истински се свържи със сърцевината ти, когато истински преживееш в дълбочина това чувство на благодарност, оттам започва чудото. Оттам започва да се случват чудесата в живота ти. Оттам започва да се манифестират твоите желания. Оттам започваш да се усещаш пълноценен. Това е наистина най-прекия път към живота на мечтите ти. Независимо дали мечтите ти са свързани с неща, които искаш да изграждаш в себе си, като твоята лична вътрешна еволюция. Или пък мечтите ти са свързани с някакви прекрасни неща, които искаш да преживееш. Или с някакви неща, които искаш да придобиеш като умения. Или с някакви прекрасни неща, които искаш да дойдат в живота ти. Или с някаква комуникация, която искаш да преживееш, с някаква свързаност, която искаш да преживееш. Благодарността е най-прекият път, защото всичко това, което искаш да дойде в живота си, ти го искаш, защото то ще те накара да се почувстваш. Го искаш, защото то ще те накара да се чувстваш щастлив. И благодарността е точно този пряк път, който ще те изведе към твоето бъдещо много по-добро аз, към твоето много по-щастливо бъдеще и към живота на мечтите ти. Защото, когато изпитваш благодарност, когато кажеш благодаря от сърцето си, когато почувстваш това благодаря от сърцето си, нека се замислим заедно. Колко често казваш думата благодаря? Аз искам да ти благодаря за това, че много често ми я пишеш под нашите лайфчета като коментар. Когато кажеш думата благодаря, когато го почувстваш и го кажеш или напишеш или помислиш, тази благодарност остава в теб като вибрация. Всъщност,
Тази вибрация, която ти произвеждаш, за да бъдеш благодарен, за да кажеш на някого благодаря ти за нещото, което направи за мен, тя обаче остава в тебе като емоция. Тази вибрация, тази високовибрационна частота започва да захранва твоите клетки. Тази високовибрационна частота започва да захранва твоя живот. Защото когато кажеш благодаря, когато кажеш благодаря, когато кажеш благодаря, тази вибрация започва да захранва твоите клетки, твоя живот, твоята същност и твоето същество. Също и на човека, на който благодариш, но най-вече тази благодарност остава в теб. Благодарността е най-висшата възможна емоция, най-чистата, най-ясната, най-уникалното чувство, усещане, най-брилянтната честота, която човек може да подари на себе си. Защото когато благодариш, благото се връща при теб. Защото когато благодариш, благото се връща при теб. Защото онова, което излъчваш от теб, се връща обратно към теб. Защото онова, което излъчваш от теб, се връща обратно към теб. Благодарността има изключителен аромат. Благодарността има вкус. Когато се налееш с енергията на благодарността, обърни внимание как се променя вкуса, как се променя усещането за аромат, как се променя вибрирането на цялото ти същество. Нямам търпение да чуеш този изключителен проект. Сега искам да ти кажа едно изключително благодаря. Благодаря за това, че сме заедно. Благодаря за това, че продължаваме да споделяме живота си, да усещаме рамото едни на други, на което можем да се облегнем, да правим, да учим, да еволюираме, да се развиваме заедно. Благодаря ти дори и за трудните моменти, през които преминаваме, защото всички тези стъпала са онези неща, онези двигателчета, които ни карат да вървим напред. Благодаря, благодаря, благодаря. Сега се налей с това усещане на благодарност. Благодари за всичко, което имаш в живота си. И живей този ден с благодарност, защото този ден е уникален, защото този ден никога повече няма да бъде абсолютно същия. И когато ти събудиш в дълбините на същността си, това абсолютно искрено, чисто и ясно усещане за благодарност, аз вярвам, че ти отдавна вече вибрираш в тази енергия. Ще усетиш как целият ти ден започва да произвежда малки, големи и още по-големи чудеса, защото благодарното сърце е магнит за чудеса. Вълшебен, магичен, дъгичен и изпълнен с искрена, дълбока, чиста и истинска благодарност за всичко, което имаш в живота си. До скоро! Чао, чао!